Малкият принц разиграва среща в пустинята между възрастния Екзюпери и собственото му детство персонифицирано, превърнато в приказен герой, който превръща и самата среща с него в приказка. Повреденият самолет се е приземил в автоутопията на пилота. Среща с Малкият принц е вътре фаза, и то в самотния аз. Тя е между два негови модуса във времето. Този на детството и този на зрелостта. Откъдето идва и смайващото влияние на тази книга. Защото всеки го е правил и поне иска да го направи. Да си поприказва за малко с детето в себе си, без да престава да бъде възрастен. Защото това е продухване на каналите на въображението. Излизане измъкване от примирението, което житейските маршрути неизбежно носят. За Екзюперите са много. От работата в фабриката за тухли или камиони, през журналистиката или литературата, до летенето. А то, особено в тези години, е колкото един от поредните житейски маршрути, толкова искат от тях. Живот между живота и смъртта. Като разбира се, са важни успешните полети, за Екзюперите са стотици, но сякаш още по-важни са неуспешните. Защото само тогава може да се измъкнеш от житейските предначертания и да срещнеш детето в себе си, Малкият принц. Екзюпери, който вече се е примирил да бъде разсъдителен възрастен, най-напред трудно го разпознава, не вярва на очите си. Но после постепенно започва да изпълнява желанията му, да го разбира и да му вярва. Докато накрая се отъждествява с него. И когато Малкият принц изчезва, той самият се превръща в Малкия принц. Детето убедил възрастния да му отцепи мястото си, за да може животът му да си върне смисъл. Хората тук при теб, каза Малкият принц, отглеждат 5000 рози в една и съща градина и не намират това, което търсят. Не го намират, отговорих. И все пак това, което търсят, може да се намери в една единствена роза или в малко вода. Разбира се, отвърнах. Пих от водата, дишах леко. Призори пясъка има цвят на мед. Чувствах се щастлив и от този цвят. Защо тогава съм се мъчил? В Малкият принц всяка склерозата е метафора на възрастта. Защото с годините, с подчиняването на стереотипите и на очакванията към теб, започваш да забравяш, да се отказваш от това, което вече си знаел. Само детето притежава целият смисъл, без да го съзнава. Както Адам и Ева в рая, преди да отхапят плода на познанието, когато са невинни именно като деца. Бог ги наказва със следност, но така фактически удовлетворява желанието им да познават. И земните хора в броените дни на живота си, средно около 30 000, трябва мъчително да възстановяват целостта, вечността, която вече са имали. Да искат да се върнат в изгубеният рай, който сами са напуснали с грехопадението си. В това като че ли е иронията на Бога към желанията на възрастните. Много хора по света четат Малкият принц като философска книга, направо като Сократови диалози, защото тя фактически е приказен преразказ на Платоновата теория за познанието като спомняне. Само че разположена по оста на човешкото време. Детето, което без да знае всичко, и възрастите, които са го забравили, и най-многото, което могат да знаят, е, че нищо не знаят. Като самия Сократ, който път като Малкият принц сам пожелава отровата, за да се измъкне от този тленен свят. Първото, което детето знае, а възрастите са забравили, е да не се бои от течащото време, от смъртта. Защото тя не е обратното на живота. Едно и също са. Детството не различава тукашността от отвъдността, приказките от реалността, земята от небесата. Въпрос само на гледна точка. Дали ще е просто шапка или кола покръвнала слон. Тъкмо в това е космическата перспектива, която носим със себе си, от която сами сме се отказали.
тъкмо за това малкият принц идва от космоса. И тъкмо за това се появява в пустинята. Защото какво е пустинята? Земна или небесна гледка? Можеш ли след пясъчния безкрай да кажеш дали си на своята или на чужда планета? В пустинята изчезват всички граници. Тя е сливане между края и безкрая, между живота и смъртта. Място на спомнянето, а това значи на познанието. Хората, които обитават, вярват, че между тях живеят духовете на мъртвите, дошли тук, когато най-после са си върнали цялата истина. Пустинята е пясъчна библиотека, в която броят на книгите е равен на броят на писачинките. Преди смъртта си, заради страха си от нея, който значи от грехопадението си, което значи от самите себе си, възрастните не могат да познаят живота, истината за него. Просто защото не могат да я понесат. Предпочитат да се самозаблуждават, да си създават илюзии, да се крият зад фалшиви представи. Тук някъде, макар и отдалеч, се чува гласът на немския философ, песимист Шопенхауер, да светът като води и представа. Представите не показват същността на битието ни, а я опаковат, за да скрият тленността му, да отклонят погледа ни от нея, да ни разсейват, докато така или иначе трябва да следваме земния си път. Те се раждат, защото възрастните не умеят, както препоръчва малкият принц, да гледат със сърцето си, а само с очите си. И то очите на страха. Кои са тези фалшиви представи? Парите, властта, суетата, пороците, редът, дори науката. Те също са персонифицирани като обитатели на планети. Превърнати са в смешно печални герои. И тук вече Екзюпери се приближава по-скоро към Ницше, защото иска да ги разруши. Но не както немският философ казва за себе си с чук в ръка, а някак добронамерено, без да се намесва, като ги остави сами да рухнат пред малкия принц под тежестта на собствената си глупост и нелепост. Защо обаче тези фалшиви герои представи са в небето? Както в Библията, синът на Бога слиза на земята, за да спаси хората от греховете им. Така в малкият принц греховете им са качени в небесата, за да покажат своята неудържима претенция. Тази книжка сякаш е Библията разказана наобратно, което е едно от възможните обяснения за нейната популярност, близка до тази на самата Библия. Но аналогията може да е и пряка, защото малкият принц е небесният принц, дошъл на земята, за да спаси пилота. И буквално, защото самолетът му е катастрофирал, и морално, защото се е примирил със светът на възрастните. Прави го както Исус, като се жертва.